да се надяваме, че другата година ще бъде много по-силна от тая. Аз явам да е така. Започваме с клас Cruiser ARC. Трето място. Лодка Sundowner, Росен Димитров, шкипер, Порт Бургас. Второ място. Лодка Лодос, Петко Димитров. Много се извинявам още веднъж. И мене ме е напекло слънцето. Сега е първото място. Аз издавах малко тайната напред за часовника, но все пак господин Будър ще го връчи. И сега първо място в този клас е лодка Приморско. Валентин Николов. Промека Приморско. Да ви връчи, ако искате купата, а пък след това ще ви дадем и шампанското. Остана и последния клас Racer ARC, където пак господин Динев ще връчи купата. Този път ще гледам изобщо да не се обърквам. Трето място е за лодка Екстази Васил Попов, Понтос Варна. Един тематичен плакет. С пожелание другата година да сте номер едно. Господин главният съдия ще ви даде и съответно грамотите на целия екипаж. Второ място. Windwalker, Мирослав Станев. С пожелание другата година да е номер едно. Естествено, заповядайте и грамотите. И сега този скъп часовник Seiko Velatura отива не при кой да е, а при самия господин Михов LR410 ОМК Несебър. Господин Михов, до година ще взема да сбъркам и всичките награди да ви ги дам на вас. Това ще го... Добре, окей, добре. Сега, съответно, дай снимка с 20. Искам да направим една снимка. Господин Будев, много ви благодаря. Заповядайте. Има и още една награда, да. В комплексното класиране купа Диневи, както всяка година, мисля, че през последните... Господин Динев, колко години май? 3-4... Аз не помня вече колко са. Връчваме една купа Диневи за комплексно класиране. Първо място. Господин Михов, много бързо напуснахте подиума, ама елате да си вземете купата. Много ви моля. Ами, това не е тенденциозно. Просто резултатите са такива. Лодката е много добра. Явно и екипажа е много добър. Искам целият отбор все пак да дойде тук и да си вземе купата. Много ви благодаря, момчета, за това, че направихте едно страшно фер състезание. Искам трето място в круизър класа все пак някой да дойде да си вземе портета. Аз ще се отръпна малко.
Искам да ви поканя след малко, заповядайте в Магнито. Сме направили много леки хапки наистина, за което им благодаря. И бира, колкото искате. Заповядайте в Магнито. Това беше за тази година. Надявам се до година пак да се видиме. Аз да не бъркам наградите. Да не ги раздавам на трети. Още веднъж. До година.